Здравейте отново, Healthy Morning продължава. Наш следващ гост е най-усмихнатото лице в българския ефир. Нейна запазена марка са уникалните бижута, нейният смях заразява всички, а нейната чаровност и харизма дава кураж, че всичко в този живот може да бъде преодолян. Точно за това ще говорим и в следващите минути. При нас е Деляна Маринова, или както всички я познават, Джуджи. Добре дошла. Добре дошла в студиото ни. Добре. Искам да повторим анонса, че много ми хареса. Така да ме хвалите, много приятно. Аз като един суетен телец много обичам така. Няма да е за последен път, ще идеш пак в Healthy Morning. Как си, Джуджи? Много добре. Много добре, благодаря ви. Чувствам се прекрасно, не знам защо. От началото на тази година мисля, че някак си... Може би надеждата е в повече, не знам точно, но... очакванията са ми някакви вау, както казват американците. Ние сме и колеги. Лайфстайл предаване правиш в единствената здравна телевизия в България. Как се случват нещата там? Харесва ли ти? Доволна ли си? Знаеш, аз понеже съм, освен, че съм много суетна за ми, доста така, как да кажа, вярвам в разни суеверия и направо ме е страх да се похваля, но сега ще го направя за вас с удоволствие. Много добре, наистина много добре. И аз се чувствам много добре. Гостите, които каним, са изключителни и професионалисти, защото знаеш, ние като здравна телевизия каним медицински лица, психолози също, освен звездите, които ми гостуват. Така че, какво да ви кажа, чувствам се наистина прекрасно. Аз, когато получих предложение да дойда в тази телевизия, то беше точно края на миналата година и аз казах, добре бе, кой в време на пандемия започва нови сериозни телевизионни проекти? Сега всички знаем, че телевизията не е лесна работа да я правиш просто така, въпреки че за зрителя може би изглежда, че е много лесно. Седат си сега трима души, говорят си разни неща, но не е точно така. Но ето, и дори в лошите моменти се случват хубави неща. Аз наистина вярвам в това. Така е, но може би сега е моментът, в който трябва да се стартира такава телевизия и виждаме по интереса към нея. Да. За теб, освен на влизането в това ново начинание, нещо друго промени ли се през тази година? Много ли се промени? Промени се, килограмите ми се промениха. Виж как съм се загърнала сега с този хубав шал. Не за друго, защото не смея да се кача на кантара в интерес на истината, за да не си развалям сега хубавото начало на годината. Но по време на така наречения локдаун, аз се научих да готвя. Тоест, аз преди можех да готвя, но не обичам много да го правя. Сега, нямайки по цял ден какво да правиш, освен да четеш книги и да гледаш филми, почнах да готвя. От което пък мъжът ми е много доволен, нали, естествено. Ама такива неща почнах да готвя. Баници, кексове, какви ли нещо роти. И естествено си ги похапвам, нали, като ги сготвя. Сега няма така да отиват зя. Та малко качих килограми и сега ще трябва да вляза в час. Много бързо. Че телевизията по принцип дава едни повече килограми, отколкото си в действителност. То това е проблема. Кое е нещото, с което най-трудно свикваш в новите правила в условията на пандемия? Сега ще кажа нещо еретично, защото мен ми писна от тая политкоректност, която се жири навсякъде. Аз честно да ти призная, от началото до самия край провеждах един така личен бунт. Общо взето правих неща, които бяха в разрез с правилата. Защото, знаеш, аз съм си мислила много по въпроса, тук сега ще го кажа това сериозно. Когато някой излезе по телевизията в сериозни мейнстрим медии и е някакъв авторизиран такъв човек да говори, дали ще е политик, дали ще е медицинско лице, няма значение, и говори някакви неща, които общо взето противоречат на здравия смисъл, и аз като един средно интелигентен човек, научен така някакси през годините да прилагам критично мислене, много се дразних от откровените глупости, които понякога се говореха. И това много, наистина много ме дразнеше. И начина също така, по който ни ги казваха нещата, също много ме дразнеше, защото никой не излезе и не каза като един нормален човек. Абе, вижте хора, случва се нещо ново, не го знаем, или там нещо кажи нормално, а не от сутрин до вечер да ни плашат с ковчези, трупове, найлонови пликове, гробища и какви ли не неща, които така или иначе не сме свидетели, нали, до ден днешен на това нещо. Така че, бунтувайки се на дребно, така да кажа, това беше моя личен така израз, да
да покажа съпротива, защото по друг начин няма как. Какво се изрази твоят бунт? Ами, например, аз излизах през цялото време, сега в интерес на истината нямаш как да не го правя, защото, за съжаление, през тази година аз загубих майка си. Тя беше много болна от рак и нямаше как, спестявайки, примерно, да не се зарази от коронавирус, нали, тя така или иначе умира и аз да не мога последните дни, които ни остават да бъдем заедно, да не прекарам с нея. Така че още в началото, нали, това говоря след март месец, аз всеки ден излизах и ходех при нея, съзнавайки, че мога наистина да я зараза, но в крайна сметка, нали, това не беше толкова важно. Важно беше да наистина последните дни, които имахме заедно, да ги прекараме заедно. Това беше едното. Маска почти никъде не слагах, освен ако не ми се караха, нали. А имаше и такива доносници, между другото, понеже все пак съм някакво популярно лице и пишеха непрекъснато. Ами тя, Джуджи, влезе в ония магазин на 28 април в 4:40 и беше без маска и, нали, някакви такива неща, така че общо взето това е много елементарен такъв бунт. Бунт на древно, както бих се изразила, но пък в крайна сметка това си е моят бунт. Все пак не те ли е страх? В смисъл, близки, познати, да кажа, които са се срещали вече с заразата? Имаш ли примери? Имам, да. Моите приятели от близкото ми обкръжение, които между другото доста се пазеха, всички ходеха с маски и никой не си позволяваше като мен да нарушава правилата. Те всички се разболяха. Ама абсолютно всички. Аз сега чакай да чукам на дърво, защото наистина съм суеверна. Аз за сега поне, сега не знам, може и да се разболея никой. Аз не смятам, че един вирус пък толкова лесно ще ме събори, при положение, че на мен през живота ми се случиха доста, даже преди 2 години имах доста сериозна операция от доста сериозно заболяване, така че пък сега в крайна сметка, ако трябва да умра от вирус, ще умра от вирус. Ма предпочитам да умра на сцената някакси така. Или в пред камерите. Да си говорим за проблема, който споменаваш. Да. Той е с сърцето. Разкажи ни малко повече за него. Ами, 2019 февруари месец ми откриха така нареченият миксом в лявото предсърдие. Честно да ви кажа, аз въобще не бях чувала за такова нещо. Това е доброкачествен тумор, който се оказа, че е доста срещан при сърцата, нали, при сърдечните проблеми. Аз даже дълго време си мислих, че сърцето е може би единственият орган, който не произвежда тумори, обаче се оказа, че не съм права. Слава Богу, сърцето не, много рядко има злокачествени тумори при сърцето. Но как се случи, аз... Примерно, въобще през ум не ми е минавало, че мога да имам точно това заболяване, защото общо взето симптомите му са като на много други. Да кажем, аз в продължение, примерно на 3-4 години, сега не знам колко, но започнах да получавам едни такива леки сърцебиения, които много бързо преминаваха. Примерно някакво леко задъхване, ходейки напред-назад, обаче аз това го отдавах на примерно това, че малко съм понапълнявана. Сега човек като понапълнение, нали, понякога се задъхва, като прави някакви неща. За сърцебиенето е нормално, плюс аз всеки получава в някакъв момент. И това бяха симптомите де-факто. Но този тумор си е расъл в мен. Не знам колко време, защото няма как да разбереш, нали, точно. И в един момент той започва много да ми пречи, защото де-факто клапата, митралната не може да изпомпва добре кръвта и кръвообращението се... Там не знам какво се случва, всъщност забавя се, нещо, нали, не е окей. Аз получих един хрип, ето тук ми седеше на гърлото, който, нали, ти искаш да го изкашляш, ама не можеш. И задъхвайки се, започнах да си мисля, че имам нещо на белия дроб. И мислех да викам, е добре, крайно време вече да отида да си направя някакво изследване на белия дроб, нали, някаква снимка, защото имаше моменти, в които аз дори вече като се наведа да си завържа примерно обувките и се задъхвах, което беше много неприятно. И тогава работих в една друга телевизия, там за да се качиш към студиото имаше бая стълби и аз вече на втората стълба бях абсолютно каталясала. И нали, съм си артистка по душа, се правих, че говоря по телефона, нали, ако мине някой колега да не ме види там, че пръхта като не мога да си взема въздух по стълбите. И беше много смешно. И споделих, не знам, аз по принцип съм от хората, които не споделят, когато нещо им не им е добре, но не знам, там с една колежка споделих, че ще си направя такова изследване на белия дроб. Тя казва, не, я си направи и на сърцето, защото...
мъжа ми имаше някакъв подобен проблем и се оказа, аз викам хубаво. И прибирайки се към нас, аз живея близо до Сити клиник, кардиологията на Сити клиник на околовръзното. Ба викам, я да завия така лекичко. Съвсем случайно. Да, съвсем случайно. Не отидах при познат лекар, не отидах. Изключителни професионалисти, аз прегледаме доктор Янева, просто си записах час. Тя ми направи много обстоен преглед. То вече на ехографа се видя какъв е проблема. И оттам нататък, просто за 2-3 дни след това, всъщност аз влязах за операция, защото то няма друг начин за лечение, освен оперативния. И особено пък в моя случай, нали, при така доста сериозен вече като размер тумор, е най-добре да бъде такава, как се казва, кардинална операция? Не лапароскопска, примерно. А такава, която е отворена операция. За съжаление, има един доста сериозен белег тук, защото те ти отварят гръдната кост. Но така, оперираме доктор Келчев, пак в Сити клиник. Той е шеф там на хирургията, на кардиологията. Изключителни професионалисти бяха всичките, изключително. Професор Иво Петров, пък той ми прави коронарография, защото се правят доста изследвания преди това. Така че въобще аз не искам сега конкретно на всички да казвам благодаря, защото със сигурност ще изпусна някой. И за сестрите говоря, и за санитарите, всички, които бяха там в хирургията. Така че сега се радвам, че мога да го направя, че преди пък нямах възможност да им благодаря от ефира. Само белегът ли е това, което ти остава като последица след операцията? За щастие. За щастие. Аз съм говорила пък с доктор Кантарджиев-младши, който каза, че ще ми го оправи. Но мисля да не си го оправям, поне не сега. Не мога да ходя с тези големи декултета, с които ходих преди, но... Знаеш, беше много странно, защото аз абсолютно, отивайки към Сити клиник тогава за преглед, въобще не очаквах, че може да има нещо сериозно, и то такова сериозно. И си карам аз колата, отивайки... В първия момент, нали, тя, доктор Янева, каза ми, нали, седнете сега за малко. И аз викам, опа, явно нещо сериозно, нали, що така вече задълбочено седнете и така. И като ми каза в първия момент, диагнозата беше много странно, все едно не се отнася за мен, все едно за някой друг. После, нали, това са първите 2 минути, после на третата минута всъщност осъзнах, че аз имам, нали, сериозен проблем. И веднага аз така съм устроена, че като има някакъв проблем, веднага включвам на режим как да го реша този проблем. За всичко е така, дали ще е здравословен, дали не, няма значение. И като чух, нали, тази диагноза, веднага казах какво трябва да направим, как се... Даже си спомням, че то беше вторник ден, в който отидах, и тя каза, нали, трябва с операция, няма как по друг начин. Аз викам, добре, кога? Утре ли? Утре? Не, утре не мога, утре съм на снимки. Ама, нали, някаква такава истерия ме беше обзела малко или много. Но както и да е, разбрахме се там кога, какво, що, и вече си карам към нас. Ама аз имах тогава чисто нова кола и чисто нова пълто. И си карам и си викам, Боже, аз сега така не мога да умра просто е така, защото кой ще ми кара сега новата кола и кой ще ми носи новото пълто. И въобще бях много така, много беше смешно, после ми беше смешно, но наистина за това нещо съжалявах, бе, че ако евентуално умра, няма да съм си поносила новите неща. Така че бих казала на зрителите, аз ще пита и зиноседе новите дрехи, защото не се знае кога какво. А след тази интервенция на нещо препоръчаха ли ти? Спазваш ли някакви мерки, някакъв режим? Не, пиха ни лекарство там известно време, то няма как, нали, трябва да се пие. Аз даже на 20-я ден след операцията, всъщност единственото нещо, което ми беше дискомфорт, понеже гръдната кост, както знаете, тя е най-дебелата кост в човешкото тяло, мисля, че сега не знам дали не бъркам, чисто медицински, но тя се реже с един флекс, за да ти отворят гръдния кош. И после това е много болезнен. Смисъл, костта те боли, че сърцето, нали, то... Няма какво. То даже си работи вече окей. Нали? Аз даже викам, Боже, аз съм можела да дишам. Аз толкова бях свикнала да не мога да дишам, че като го махнаха тоя миксом, аз взех, че продишах и викам, леле, това няма такъв кеф, нали, човек да диша. И на 20-я ден аз заминах за Италия. Между другото с приятели и даже докторите така, викам, аз заминавам, и доктор вика, бе, не, сега къде сте? Бе, викам, заминавам, няма какво, нали. Обаче ходих с един такъв
как се казва, като пояс, което ти пристяга всъщност костта, за да може да зарасне. И си пътувах напред-назад и ми беше много добре. Казваш, че си лекувана и операцията е направена от изключителни професионалисти. Избрала си да го направиш в България, защото много хора,